по-малък. Пешо, какво е това? Какво е това, е, батенци? Е това там. Това е някакъв маркет, ще капнем малко суши, муши, руши, гуши. Айде да ходим. Да. Дали има джипчи? Така наречени. Батенци, много добра камера имаш. Нали? Ама снимай само сърничките, не друго. Котенце. Котенце. Чакаме да намерим нещо качество. Вчера да ви кажа, той идиот Ники какво направи. Заби се с 5 шведки, 7 финландки и ми изгони от стаята тъпака. Къде е това Пешо? Аз че забравих. Не знам. И Пеше, тук го не хапнем. И после мога да едитваш видео, нали, да кътваш. Мога, разбира се. Това е надрао камерата, бе. Той избира, той мисли преди да купува. Драго, не на мен те номерца. Брите, аре, верно, трябва да си видим. Задължително. Давай, добър. Пешо, рибаш чипс, баба. 2,50 братле за салата. Е, това ми е любимото, рибаш чипс, точно така. Това трябва да се води доста естествено. 3,50 човек. Много скъпо, не? Не, това не е такова. Един на ресторант нещо. Спри си